Вече, почеха да ми пукат вратните. Според мен ще катат двамата. Това вечера се прибираме и почне да цикляме яко. Петко, не може да се отцепа. Ами я го бив газарите. Ще знаете колко пъркаме. Айде, почва се. Подготвя се. На старта? Не, готви се много активно в момента. Виждам мисълта. Тя е много активна. Айде! Браво! Пусто му така да лети. А Петко? Два часа! Да пробия по-добре и стримерче. Ай, стига толкова. Иска да прави хеликоптер. Иска да го меткава. Развара. Иска да прави си тръби. Що виж, че Петко се движи. Сигурно е пуснал тримерите на 6. Според мен Петко се дава по-просто. Достатъчно! Го ще разкри си под дървото. Браво. Виж това нещо е 3 дена да не изтрезняваш ми спи работа си правят. Това ти е памка да го е научил. Его е. Уши. Уши да там. Петко! Ушите срещу планината. Браво! Добре.